Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Очевидно днес е тази идея да кандидатите да вземем отношение е добра, за да не се стандартизира процедурата и да се опитаме пак да направим някаква различна крачка към отпушване на този институционален блокаж. Аз нямам притеснение относно това откъде би могла да дойде подкрепа. И само ще припомня на господин Вигенин също да няма притеснение, защото той беше външен министър на България 4 години с мандата на ДПС. Няма нищо страшно. Колеги, приех номинацията на моята парламентарна група за председател на Народното събрание в тази тежка ситуация, защото идеята на парламентарната група на Движението за права и свободи беше в условия на много остра конфронтация между двете първи парламентарни сили, третата да поеме отговорността и да отпушим процеса. Когато в първия ден тук от името на парламентарната група на Движението за права и свободи се обърнах към потенциалните кандидати при старта на процедурата, аз казах, че ние имаме две условия. Първото е кандидата да знае, че пръв между равни означава, че не е началник на равните. И второ, да знае, че равните са равни. Да забрави от коя група, от коя партия. За да почне парламента се движи в рамките на Конституцията, законите и най-вече правилника, което също е закон. Тогава, разбира се, не знаех, че това може да се отнася за мен като, като кандидат, но сега вече го знам. Човек винаги трябва да внимава какво иска от другите, защото това важи и за него. Аз мога да потвърдя, че ако бъда подкрепен, ще изпълня това условие, което сами поставихме към другите. Тук в тези два дни имах възможност да говоря с много колеги, с много журналисти, с много приятели, съмишленици и хора, които не споделят нашите идеи на моята партия. Всички питаха какво следва, защо парламентът е изпаднал в тази ситуация. Вижте, толкова са абсурдно големи окопите, които изкопахме помежду отделните политически сили, че сега не можем да излезем от тях. За първи път в 32-годишната нова история на България ние имаме институционален блокаж. Ние нямаме парламентарна, политическа или каквато и да е криза. Толкова е абсурдна ситуацията, че създателите на Конституцията дори не са си и помислили да предвидят развитие на тази ситуация. Тази процедура е изведена пред скоба, преди конституирането на парламентарните групи, преди всичко онова, което има политически характер в това събрание. Толкова са смятали, че избора на човека тук, който води, е надполитически. И ние го превърнахме в най-политическия дебат. И не можем да мръднем от окопите си и да изберем един човек от 240 достойни хора. Разбирате ли докъде стигна конфронтацията между политическите сили в последните години? И ако смятате, че това е физиономия политическа на някой от нас, ако смятате, че с това ще оправим държавата, отговора го получихме в тези два дни. Смятат ни за луди. Не само, че не ни разбират, просто ни смятат за луди. Защото няма как да обясниш на хората, че блокираш работата на най-важната институция, блокираш незнайно защо, по политически причини или по някакви други. По тази причина аз, съзнавайки колко е тежка ситуацията, приех тази номинация. И знам за какво става въпрос. 25 години от 32-годишната ми политическа кариера са минали в тази зала, от тази страна.
и най-ми е добре от тази страна. Но понякога трябва да се поеме отговорност. Може да е за ден, може да е за месец, може да е за повече. Трябва да се поеме отговорност, защото аз продължавам да смятам, за разлика от колегата Вигенин, който каза, че последните две години или месеци вече парламента може би не е това, което е по Конституция, аз смятам, че е. И вие знаете, че във всичките си изказвания съм защитавал институцията. Институционализма, дори когато е във вреда на парламентарната ми група, дори когато е във вреда на моите собствени разбирания по даден въпрос. Важна е институцията, защото без институцията няма държава. Тя не може да функционира. Затова ви призовавам наистина да помислим и да направим още една крачка. Вчера направихме една малка крачка напред. Но си спомням, с това ще завърша. В началото на политическата ми кариера имах щастието да бъда близо до доктор Петър Дертлиев. И в изборната нощ, когато избирахме Велико народно събрание, ние от СДС загубихме изборите и плакахме всички. И доктор Дертлиев се обърна към нас и каза: момчета и момичета, не плачете. България предстои да извърви много дълъг път, а на дълъг път се тръгва с малка крачка. Вчерашната малка крачка нека да стане днес и утре още една малка, за да можем... България наистина чака дълъг път да излезем от кризите. Благодаря. Благодаря, господин.